Сита победа на пръв поглед отстрани изглеждаше лесно, така ли бе всъщност на полето? Благодаря. Със сигурност не беше лесно. По-скоро си изчистихме доста играта от предходни матчове. Нямахме толкова грешки на сервис, в атака, в посрещна държахме горе-долу и просто нещата се получаваха, защото нямаше грешки. И блокадата бе на много високо ниво. Да, и на блока стояхме добре, обаче това беше следствие на добрия сервис, който изпълнявахме и изтеглихме посрещането до третия, за третия мач. Тази победа със сигурност вдига самочувствието, тя бе важна за тима. Да, със сигурност ни вдъхва малко самоувереност тази победа. Все пак самоувереността идва с победите, без значение кой е противник. А ти как се чувстваш днес, като че ли изглеждаш пълноценен? Вече се чувствам добре. Все още не съм напълно здрав, просто травмата ми е така, че как се казва, влача дълго време, обаче към момента тук с щаба сме закрепили положението, така да се каже, и съм се възвърнал силата, килограмите и добре се чувствам в момента. Тоест треньора може все повече да разчита на теб? Ми, надявам се, тренирам добре. Днес Златко имаше проблем с рамото от снощи, мисля, че и днес се наложи да играя. Надявам се, съм успял да му се докажа, нали, че може да разчита на мен. Сега предстои едно гостуване на един отбор, който познавате много добре. Да, ще пътуваме за Варна другата седмица. Не знам какво да очаквам, там се играе тежко, но ако показваме тази игра, която показахме днес, според мен имаме шансове за победа.